Охо, гледай, гледай, гледай. Духай! Браво! И Кейфор, синята каска. Пепо, къде бе? Ще танцувате ли? Опа, пардон. Сега бе времето, че ще тези си обичат, ще танцувате си. Сега е времето за чувствитки. Добро на годините! Веднага ще го поздравя. Честит да бъде този ден, в който Митко е роден. И го е дъх на радост. Честит да бъде този ден, честит да бъде когато някой се ражда. Честит да бъде ден. Светла този свят, за приятелите наши, нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да не забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. 100 години! Годините минават. Браво! Няма начин да ги спреш. Да сними фотографа. Ще се вижда кой си. Опа, пардон. Дайте един танц, Ари бе, те покани. Танци гледаш. Внимание, внимание за приятелите. Иде танц, рожден танц. Този ден е твой, нали? Чакай да снимам. Чакай да снимам. Да бъде този ден!